невероятен дъжд се сипи. Това е всеки ден тук. Това е град Давид, провинция Чирики. Невероятно проливен дъжд се сипи. И именно тук прося, но днеска никак не ми върви. Изкарал съм първо $5.35, за да имам интернет. И сега чакам да изкарам пари да имам поне за храна, но няма да имам поне за едно кафенци. Събрах $1 едно кафе и за утре да имам $1 сутринта, като стана за едно кафе. Спа на улицата. Кошмаре, само погледнете какъв ужас е, какъв проливен дъжд се сипи. Направо кошмар. Погледнете какво става. Ужас е. Но както и да е. Очаквам помощта ви. Илиян Недев, град Давид, проливен дъжд. Да живее България!